Асен Василев заяви днес пред Българското национално радио, че смята да съди Борисов, да добави още едно дело за това. Чудесно. Вие подкрепяте ли, че действително Кирил Петков по-рано? Няма за какво да го съди, защото аз бях там и чух внимателно какво казва. Въпрос е, смята ли действително политическа партия ГЕРБ, че са изкарани едни пари от посредничество в първите дни на войната от оръжия, патрони, защото това действително е важно? Господин Борисов, заедно с колегите, както коментирахме преди малко, задава въпроси. Хубаво е някой да отговори. Господин Петков отговори преди малко, че контрагент е бил в Пентагона. Няма как да вземеш пари от Пентагона. Аз дълбоко се съмнявам по сделките да има една фактура издадена от Пентагона. Вие като журналист, водещ, може да го проследите. Вие смятате ли, че от посредничество сте се изкарани такива пари? Имаме съмнение, така да се изразя. Нямам ли право да съмнение? Не, напротив, но те се наричат Борисовски. Тези съмнения Кирил Петков и Асен Василев ги артикулират, като ги наричат Борисов. Да, и до там ще стигнем. Нали? Няма да отнемете правото ни първо да се съмняваме, на второ място да задаваме въпроси. Много ви благодаря. Няма правото ви. Термина Борисовски, като не го знам какво означава, вероятно е поради липсата на друг адекватен отговор. Да ви обясня ли какво залагат в него? Предполагам, че вие вероятно сте го усетили. Какво залагат? Нещо, което няма. Твърдение, което няма почва. Да, ама вместо да отговориш детайлно, експертно. Казваш, това са Борисовки, разговора приключва и всички са щастливи. Следващия път, като дойде господин Петков, го помогнете да ви донесе една фактура, издадена от Пентагона. Много ще се радвам да я видя. Добре. Такова чудо ли съм виждал? Били ли сте някога на молитвена закуска в Вашингтон? Не. А Иван Гешев ще ходи? Някакво хора имат късмет. В същото време, от другата страна се задава голямо дясно обединение. Голямо, ако имате пред броя партии, които участват в него, е голямо. 6, колко 7, не знам аз. Продължаваме промяната. Още повече чул заявката на господин Петков, че ще събират хора, партии и NGO-та от всякъде. Може би ще се превърне в някаква огромна коалиция, поне от броя партии и юридически лица, които ще се включат в нея. Иронията в гласа. Наистина ли? Да. Защо е? Какво? Ако трябваше да бъде груп, ще да кажа, че това е някакъв политически башибузук, нали? Събираш, защото башибузука е събрана нередовна войска от всякъде с цел да нападнат някой друг. Но понеже не съм груп, няма да използвам този термин.